Здравейте, скъпи приятели, радиолюбители! Днес искам да ви покажа, най-вече защото на мен ми беше трудно да разбера нещо и се оказа, че на други хора също им е интересно и също им е трудно да го разберат, защото просто няма много в интернет наистина ясна информация. Става въпрос за спектралния анализатор или Spectrum Analyzer, който е част от допълнителния фирмуер, който слагаме на Quansheng UV-K5.8 и други версии. В случая ще показвам как става всичко в Exzoomer, но имайте предвид, че има други фирмуери, които са нещо като копия на Exzoomer с други модификации, където се случва всичко по на практика същия начин. Така че ако се чуете дали това става за вашия фирмуер, по-добре го изгледайте, вижте дали става, защото е възможно да работи по същия начин. Така, само да кажа, аз съм, LZ1 Bravo Echo X-Ray. Свързал съм една малко по-голяма антена, за да имаме поне минимален шанс в момента да хванем нещо, да чуем някой. Махнал съм тази антенка, тъй като съм на доста кофти локация и просто няма да... По-малък е шанса да хванем нещо. Преди да започнем, само съм забравил тук да си увелича лекичко светлинката, за да можете да виждате добре за ваше удобство. Секундичка. Ето тук. Я да видим как става. Мисля, че така е. Супер. Окей. Когато сме тук, имайте предвид, че с F и определени клавишни комбинации се случват различни интересни неща. Мъничко ще зумна, за да виждате по-ясно всеки един детайл. Можех малко да подредя. Така, с F и 5 влизаме в функцията спектрален анализатор. Натискаме F и след това натискаме 5. И сме тук. Първото нещо, което искам да забележите, е честотата, която пише горе. Това е началната честота 43800 до 439.6. Защо започна от тази честота? Не знам дали защото миналия път съм го въвел, но сега ще минем през абсолютно всичко, което ви трябва. Идеята на спектралния анализатор е да виждате по различен начин много честоти. За разлика от функцията скенер, ще направя малко въведение, за да можете да разберете защо това нещо е смислено. За разлика от функцията скенер, която, представете си, че това са честотите, нали? Тук започваме от в случая 438 и стигаме до 439.6. Това са честотите. Отляво надясно. Когато сканираме, някаква показалка ми трябва тук. Ето едно химикалче. Когато сканираме, това, което прави скенера на радиото, е да минава една по една по честотите с определената стъпка, която сме обозначили. И минава. Съответно, ако сканира тук, някой се включи тук, ние няма да разберем. И когато стигне до тук, ако някой се включи тук, ние пак няма да разберем. Докато при спектралния анализатор, ние едновременно можем да виждаме къде някой се включва, къде нещо светва. И не само, че го виждаме, обърнете внимание на това триъгълниче. Това триъгълниче изпълнява функцията на едновремешните радиа. Сещате ли се как? То пак си бяха така честотите отляво надясно, обаче имахме една линийка, която като въртим копчето и тя се движи надясно и наляво. Това е същото, само че ако обърнете внимание, то само се движи. Ама къде отива? Отива там, където види Ето, видяхте ли как скочи тук? Където види най-силен сигнал. То може да не е истински сигнал в момента, но където е най-силен, там отива. Сега, предлагам да сменим честотата и да отидем на 144, примерно, да видим там дали можем да хванем нещо. Първото нещо е да влезете тук. Следващото нещо е да натиснете 5, което ви позволява да въведете определена честота. Честотата, която въвеждате, ако сте с Exzoomer, може да започне от 18 МГц. Няма нужда да пишете всичко. Ако искате да напишете 18 точка, звездата е точка, 0000, както искате, и M.
Но също така можете да направите следното. Просто да натиснете 1.8M. Нали, достатъчно интелигентно е радиото, че да отиде там. Сега, тук всъщност хващаме нещо, за малко ще го намаля, но виждате ли как отива на най-силната честота? Обаче има други, които са високи. Тази пунктирана линия тук, която виждате, е нашия squelch. Съответно, като хваща в момента няколко честоти, то слуша на всички тези честоти и става една голяма излишна какафония. Съответно, ако можехме да движим тази пунктирана линия нагоре и надолу, ние можем да я вдигнем до толкова, че да хващаме само една честота, а именно тази, която е най-силна, а другите да не ги хващаме. Така че, с звезда и F контролираме squelch-а. Ако задържа звезда, вижте какво ще се случи. Squelch-а се вдига и в момента единствената честота, която пробива, е тази, която е най-силната. И като падне под squelch-а, виждате как се изключва. Тук реално има нещо, но за нас е прекалено слаб сигнал, като да го разберем. Окей, тръгнали сте да търсите. Преглеждате различни честоти. Може да скочим на 144, примерно. Окей, тук не виждаме нищо. Оп, тук направих други неща. Тук пак хващаме някакъв сигнал. И продължаваме напред. Хванали сте този сигнал сега. И си казвате, окей, с squelch-а вдигам и намалям. Ама тук хванах нещо, което е едно нищо. И какво правя? Ами, можете да кажете на радиото, ето тази честота, на която в момента е триъгълничето, да я игнорира. Тоест да му кажете, прави се, че това не го чуваш, за да можете да чуете другите. Защото ако сега свалим squelch-а надолу, с F задържаме, може и поведнъж да натискаме, за да е по-прецизно. Започваме да чуваме други неща, но не знаем кое какво е. Съответно, можем да му кажем тази висока честота да я игнорира. Как? С страничен бутон 1. Вижте какво ще стане, когато го натисна веднъж. Тя изчезна. Ама тя изчезна чак до дъно. Не знам дали виждате ясно, обаче стана като една дупка. И къде скочи триъгълничето? На следващата най-висока честота. Обаче ние чуваме заради squelch-а. Сега можем да намалим малко squelch-а. Ние фанахме много вече тук. Добре, мисля, че тази чуваме, да. И пак... Добре. Тук имаме нещо друго, съвсем в началото, което пак не върши работа. Пак му даваме първия бутон. И ето, игнорира и това. Така, това е много интересно. Обаче малко трябва да задълбаем с други настройки, които вярвам, че също ще са ви полезни. Ще отида пак, за да го упражним. Натискам 5. Отивам пак на някакви много ниски честоти. Така. Игнорираме тази честота. И сега всичко млъква, защото всичко е под squelch-а. Добре, какво можем да правим? Първо можем да увеличим или намалим стъпката, честотната стъпка между различните линии. Тоест, всяка една линийка, която виждате тук, отговаря на определена широчина. Тоест, на определени честоти. Но ние можем да разширим или стесним тази широчина, тази стъпка. Прави се с бутоните 1 и 7. Може да обърнете внимание тук в горната част. Какво ще се случи? Нарочно държа малко по-надалеч радиостанцията, за да можете да виждате какво натискам, да виждате и екрана, но не забравяйте, че на вашия телефон можете да зумнете и да гледате само едното, ако ви е по-смислено. Така, ако натисна 1, виждате, че тук от 50К отиде на 100К. Ако натисна 7, от 100
отива на 50. Съответно, всяка една линийка от тези тънките, които отиват нагоре, представляват в момента 50 кГц. В момента представляват 100 кГц. Затова графиката се промени. Можем да след 100, след 100 се връща, ако не се лъжа, на 0,01 кГц. Окей? Съответно, в момента виждате много тесен спектър. И от тук можете да увеличавате на колкото прецените. Аз ще се върна на 100, за да виждаме малко по-панорамно всичко. Тоест, това си го представете нещо като хоризонтален зум. Приближавате и отдалечавате хоризонтално честотния спектър. Нали? Ето така. Тук имаме нещо. Я да видим. Пак шум. Добре. На много кофти място съм, затова казах, че е много малко вероятно да правим нещо. Така. Значи, честотната стъпка с 1 и 7. Не забравяйте обаче, че можете с 4 да направите тези вертикални линии по-дебели или по-тънки. По-дебели или по-тънки означава малко да обобщи честотите. Натискам го веднъж и тук пише 16 по. Над 100 кГц пише 16 хикс. Ако натиснем пак, става 32 хикс, т.е. 32 вертикални линии, които представляват нашия честотен спектър. Още веднъж става 64 и максимума е 128, което е най-деталният изглед. Значи да преговорим. С 5 въвеждаме конкретна честота. С 4 контролираме колко вертикални линии да виждаме. С звезда и F контролираме скуелча нагоре и надолу, а с 1 и 7 контролираме всяка една вертикална линийка на какъв честотен диапазон отговаря. Продължаваме напред. Може би си казвате, ти май си на FM. Да, на FM съм. Как да го сменим? С 0. Просто натискаме 0. Веднъж и ето сега съм на AM. Натискаме още веднъж и съм на USB. Натискам още веднъж и съм на FM. Разбирате ли? По този начин сменяме банда. Добре. Обаче, прави ли впечатление в някакви моменти, че честотите, т.е. вертикалните линии, могат да бъдат доста ниски. Например, ако отидем на 4-4-2. Така, вижте колко са ниски. Нямаше ли да е удобно да можем да ги разпънем на екрана вертикално и да ги виждаме по-добре? Тоест като да направим вертикален зум. Представете си, че това е екрана на вашия телефон и това е снимка, да направите така. И да можете да го видите. Можем с 3 и 9. Натискам 3. Направо ще го задържа. И виждате ли какво става с вертикалните линии? Стават по-малки. Отиват надолу. Добре, дай да натиснем 9 тогава. Вижте как някакси започваме да виждаме малко повече контраст. Кои са ниски, кои са високи. Скуелча не отива нагоре, защото ние зумваме, не забравяйте. Ние можем да свалим пак скуелча надолу и да продължим да зумваме. Вижте как разпъваме нагоре. Продължавам да го държа. Разпъвам, за да виждам ясно. Оказа се, че при малко не се виждаше, обаче сега се вижда ясно, че има 2-3 честоти, на които нещо се случва. Свалям скуелча надолу с F. И сега можем да чуем какво има на тази честота. Схванахте ли идеята? Можем да се отдалечим, защото ако отидем някъде другаде, примерно ако се върнем на 18 МГц, примерно, се оказва, че зума ни е доста силен. Тоест, някои от честотите
Тук май чувам музика. Доста от честотите са извън спектъра, който екрана може да ни позволи. Какво правим тогава? Вместо 9 натискаме 3 и задържаме. Оп. Видяте ли какво направихме? Сега вдигаме скоелча нагоре и се хващаме само една честота. Така. Обясних ви за смяната на модулацията чрез 0. Обясних ви, че ако има честота, която хващате, но не ви е интересна, като например тази, просто натискате страничния бутон 1, т.е. горния, и я игнорирате. Но, тук хванах някаква турска музика, но представете си, че искате да... Какво прави бутон 2? Представете си, че искате да оставите така радиото за известно време и да скача на там, на където хване честота. Обаче не искате да хабите много батерия. С втория страничен бутон просто спирате светлината на екрана. Защото в противен случай той ще свети постоянно, за да го гледате. А ако нямате нужда да го гледате, можете да спрете светлината на екрана или пък да си я пуснете. Сега, продължаваме с други интересни неща. Не бързайте, защото има много други интересни неща. Представете си, че хванем нещо. Момент. Окей, тук има нещо. Обаче искам да скоча, в момента съм на 18 МГц до 30,8 МГц. С бутоните нагоре и надолу ние можем да скачаме, все едно да отидем по-надясно. Ако натиснем нагоре, отиваме по-надясно в графиката. Нали? Представете си, те честотите продължават насам. Ние виждаме от тук, но те продължават насам. Ето така ще го виждате малко по-ясно. Та от тук надясно искаме да видим какво става. Тогава натискаме бутона B или нагоре и вижте какво ще се случи с тези честоти. Тук ни маркира къде е началото, тук къде е края. Натискаме нагоре и скочихме от 24,4 до 37,2. Тоест, все едно отгърнахме втора страница. Но не започнахме от края, т.е. тук края беше 30,8. Като натиснем нагоре, отиваме на 24,4 и 30,8 е някъде тук се пара примерно, а тук сме на 37,2. Това също можем да го контролираме. Този скок. Окей? Можем да го контролираме с... Спомняте си, че използвахме 1,7 да контролираме едно нещо, 3,9 да контролираме друго нещо, звезда и F да контролираме друго нещо. Ако използваме 2,8, можем да контролираме с колко да скачаме надясно. Пак ще отдалеча, за да виждате хем клавиатурата, хем екрана. Гледайте внимателно в горната част. Не, извинявайте. Тук. Плюс-минус 6400. Натискам 8 и става 6000. Натискам пак 8, 5600. Тоест, с двойката, сега мога да зумна, натискайки 2, аз увеличавам честотата, с която скача надясно или наляво. Която, като максимум, момент, минимум може да е много надолу. Защо двойката не ми работи? Нещо правя неправилно. Натискам пак 8 надолу. Падаме до 400. 0. Ако натисна 2, стана пак 400. Вижте сега. 24 400, 37 200. Ако скачаме с 400 кГц, това означава, че ако натисна веднъж надолу, тук трябва да се изпише 24.0. Я да видим вярно ли е. Ами да. 24.0. С толкова скочихме надолу. Защото пише 400. Увеличаваме тази цифра 400 до максимума, който позволява. Сега ще видим кой е максимума, който позволява. Защо позволява само 2000 в момента? Защото мисля, че секунда да пробвам.
Не мога точно да разгадая защо в момента не ми дава да се кача нагоре, т.е. над 2000 кГц. Момент да тествам нещо. Можеше над 2000, мисля, че до 6400 беше максимума. Идеята е, че по този начин можете да настроите с колко да скача наляво и надясно. И да речем, че тук не намирате нищо интересно, давате нагоре и минавате на следващата страница. Я да видим сега какво има тук. Сваляме скоелча надолу с бутона F. И тук вече хващаме нещо. Разбрахте ли идеята? Значи да преговорим. С 1 и 7 контролираме този скок. Т.е. всяка вертикална линийка на каква широчина от честотата отговаря. С 2 и 8 контролираме с колко да скача наляво или надясно, когато местим нагоре и надолу. С 3 и 9 контролираме. Сега съм на 6400. Видяхте ли, че сега съм на 6400? С 3 и 9 контролираме зума, вертикалния зум на честотите. Ето така можем да ги увеличим. С звезда и F контролираме скоелча. И има още. Представете си, че това е една много интересна честота, която сте хванали. Но искате да видите малко по-детайлно какво се случва на нея. Просто натискате PTT бутона. Веднъж. И минавате в режим, който ви позволява доста по-детайлна гледка на самата честота. Намалям го нарочно, за да не шуми. Какво можем да правим тук? Тук можем да контролираме в долната част няколко различни като филтри са. Значи първото, което виждаме, ще се опитам да го доближа. Първото, което виждаме е LNAS. На английски е Short Low Noise Amplifier или усилвател на къс нисък шум. И ако даваме нагоре и надолу, не, с M беше, и тук нагоре и надолу, ние можем да настройваме този усилвател. Ако дадем пак M, отиваме на LNA. Нали го виждате? Пише LNA. Лима, Новембър, Алфа. Прилича малко на M, M като Майк, но е N като Новембър. Това е Low Noise Amplifier или усилвател за нисък шум. И пак нагоре-надолу можем да контролираме различни величини. Вижте сега как започне да скача догоре графиката. Надолу като отидем не се разбира. И изведнъж започнахме да разбираме нещо. Ако натиснем пак, отиваме на PGA. Това е Programmable Gain Amplifier, му викат, или как да го кажа сега? Усилвател на гейна, който можем да програмираме. Я да видим какво прави и дали ще се забележи ясна разлика. Той е до край. Вижте как отива надолу, като го сваляме. Вече е под скоелча. Не забравяйте, че тук също имате скоелч, който го контролирате пак с звезда и F. Значи аз мога да сваля малко скоелча и да отваря тук. Но след това мога да включа усилвателя. И той вдига гейна нагоре. Така. Последното нещо от този списък е междинна честота. Това обаче не мога да ви обясня какво е.
Тук увеличаваме. Но не мога да ви кажа какво точно прави. Не съм наясно. Не съм го изследвал много подробно. Но виждате, че тук си хванахме тази честота и си работим. Ако натиснем бутона Exit, се връщаме тук. Така. Намалям го, защото може да имам проблеми с музиката. И мисля, че го разбрахте горе-долу. За край на това видео само искам да мина набързо и да ви напомня, че бутоните, с които работим, са всички. Тоест, всички тези бутони правят нещо, включително питайте бутона, който ни закарва на детайлния изглед, M бутона, нагоре-надолу, което сменя като страниците наляво и надясно, игнориране на честота, можем да си спрем екрана и да го пуснем. И на практика това е, което можем да направим тук. Много интересно, особено знам, че понеже ми познат, LZ3 Mike Tango Hotel обича да слуша Airband. Това мисля, че ще му е интересно и ме питаше как точно работи. Но и други хора се интересуват, просто е малко завъртяно. Ако някой не ти го обясни бавно и спокойно и да ти го демонстрира, така че го разбереш. Надявам се да е било полезно. Ако не съм се справил добре, кажете ми какво е останало неясно и ще се опитам да го поправя. LZ1, браво Eco X-Ray. Споделете това видео с някой познат, който обича да чувърка такива неща, за да можем да помогнем на него. И оставам на линия.